Димчо, здравей! Ти си на път да се превърнеш в властелина на всички наши събития. На хип-хоп наградите ни спечели най-хубавата награда. Естествено, рапър на годината. Оттам Флеер много те харесаха. Превърнаха те в свое рекламно лице. Тежка ли е тази отговорност? Не. Супер, супер отговорност е. Не е като, нали, на Спайдермен отговорността, която голямата отговорност, голямата сила да носи голяма отговорност, нали? Супер яко е, защото дрешките им са много свежи. Пък и аз, след като промених начина си на живот, имам нужда от по-спортни дрешки за фитнеса. И всичко е много свежо и много леко. Много добре се разбираме с хората от Flair. Те ни поканиха и на Sofia Fashion Week. Ето и сега и в друго ампула мога да вляза благодарение на тях. Днес дефилирах. Забелязвам, че днес си наистина доста по-лачен. Много се радвам да те видя в това ампула. Искаш да ми кажеш, че Flair като една българска марка стимулират моите хора да спортуват, така ли? Точно така, да. Да. Това е точното определение за Flair. И не само. Flair стават и за ежедневието. Аз, примерно, като ходя по участия, също мога да си облека Flair, като си пътувам, като карам, като шофирам. Също съм с Flair. Супер удобни дрешки са. Да очакваме ли да видим техни артикули в някой твой бъдещ клип? Какво си ни подготвил сега? За следващите хип-хоп награди наближават? Замисля дали не съм слагал вече. Не знам дали... със сигурност... малко под секрет е това, но има... Няма под секрет под Code Fashion. При нас всичко е сензация. Подготвил съм проект, който може да замесим Flair, дори в текста на песента, с самото значение на думата, но още го сглобяваме цялото нещо. Но е абсолютно възможно. Абсолютно възможно. Добре, тогава да разбирам, че се пече новия проект. Пожелавам ти много успех, много мотивация в фитнеса и да продължаваш да си носиш Flair. Разбира се, благодаря. И аз ти благодаря. Освен Димчо, Flair много харесва ти вече неговата законна съпруга. Много се радвам, че сте едно толкова хубаво семейство, младо. Какво беше за теб днес да бъдеш и модел на Sofia Fashion Week? Благодаря за милите думи. За мен беше наистина нещо ново, но със сигурност много ми хареса. Мисля, че много добре се справихме. Димчо ни сподели в интервюто преди малко, че непрекъснато носи в Flair, не само в фитнес залата и в ежедневието. Ти обичаш ли да носиш техните аутфити? Да, обичам. Най-много обичам да ги нося в фитнеса, където трябва със сигурност да се завърна окончателно след тази фешън седмица. Изглеждате и двамата страхотно и наистина не лъжате и не виждаме само единствено снимки от фитнеса, виждаме и резултатите. Пожелавам ви през зимния период страшно много да тренирате, за да запазите нихуи тела за лятото и ви очакваме отново на Sofia Fashion Week и на хип-хоп наградите. Ще се видим на хип-хоп наградите, със сигурност. Със сигурност.